поредица от няколко клипа ще се опитам да ви представя основните правила при Форекса и търговията, които наистина водят към успех. Първото и основно правило в търговията е винаги търговете по посока на основното движение. Никога не се опитвайте да режете или да скалпирате движението против него, тъй като цената е склонна да следва своето движение и това ще ви изиграе лоша шега. Как да определим движението? Например, може да използваме пълзяща средна, 25 периодна или 34 периодна пълзяща средна. Ако цената се намира под тези средни, значи движението е шорт и ще търгуваме само с къси позиции. Ако цената е над 25 периодната, значи движението е лонг и ще търгуваме само лонгови движения. Вторият начин за определението на движението, например, може да използваме CCI индикатора. Използваме по-голям разряден, например 50 периоден. Когато той не показва ниво над 0, значи движението е лонгово и търгуваме само лонг. А когато не показва ниво под 0, значи движението е шортово и ще търгуваме само с шортови позиции. Следващия път ще споменем и как да се позиционираме правилно на пазара, което е 95%